Добро утро. Още много не се спи, защото 8 часа сутринта, но водим бабите на Ян Делфинаров. Я кажа къде отиваме за рождение ти ден. На делфинчетата отиваме. Ето че сме готови и за плуване с делфини. Нека да видим какво ще стане. Изкъпаха ни. А не, трябва да ми види цяло рез. Някакви са готини. Как се изкарахте? Хареса ли ви? Беше чудно преживяване. Най-хубавото с делфинче беше на. Еми аз се разсъних малко, вече сме в пустинята. Ето ви нашите джипове, само една камила хубава не видях, мамка. Ето да го видите, Йони Баровец. Добре дошли в нашия бедуински лагер. Да, кажете. Ходиме тук и минаваме там едно такова за подправки и баба ми вика, искаше да им купиме по една подправка от провинцията. От провинцията, аз не искам. Готина е. Тия балсам от туземците си. Те, баби, дай. Как да не съм щастлив от живота, след като отивам в пустинята на сафари и вместо камила какво виждат очите ми? Пител. Ела, бе. Къде бегаш, бе? Оп, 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 оп. Я гледам. Няма да ви го напомня. Какво се заиграх с кошките? Мисля, че е време да се предръша. Пранкнахме ви, бе. Няма да остане такъв транзишъна. Ай, ще дръпне се да мервеш да си. Мисля, че е време да се предръша. Е, това е друго вече. А? Друго си е са. Кът съм шей, да съм шей. И тая кокошка не те хареса. Нещо, Качиха ви се на главата. Окей, thank you. Хайде да те снимам на тази гледка. Само да махнем уния две романтизирани лесбийки оттам. Йони, хвърчи, ли ще пускаме? Тупам покривката, че е много трохи. Аре бе, мъц, аре бе. Браво! Е, преба пустинята, гледай. Гледайте каква красота обаче. Мир, хармония, душата. Алах! А, слънчице! Да, тук съм. Все пак констатирам. Абе, искаш ли да пранкнем аудиторията и да се направя, че падам по тази пясъчна дюна? Ама няма да им казваме, все едно директно падам. Айде. Добре, снимай ме. Давай! Ей, какви глезени се подават оттам? Ох, набати! Маля, колко трябва да пазвам шейховете тук. Как без да искам паднах, направо не знам. Ех, как мъчат милата камилка. Обаче е с характер и не се даде. И няма да я яздат. Право на камилката.
Понеже виждам, че е много изморена, аз няма да се качам върху нея. Язил съм Камили. Нека да не мъчим животинките, а да им пестим силите и енергиите. Все пак те са животни, те изпитват чувства. Така че този път няма да яздим Камила. Така е. Ще се яздим и ние. Мале, хора, много искам Land Cruiser R. Гледайте ми повече видеата. Небо от качения не е спрело. Фалафел! Кошечките се лупат, гледай за какво става въпрос. Тук се избият за храна. Не мога да ги разбера. Ах, ляп! Ебах ти животните. Ебах ти животните, човек. Гледай го това. Той спищадия, тука нема кученца. А такива неща не са позволени тук. Нагона е нагона, майнувачите са по-бахни. Бабо, на масата ще слагат труп. Как труп? Еми труп и ще го ръгат със саби. Ди да сдалека. Ще пука да ми напрати съм до там. Роси, please come on the stage, please. Айде бе, Роси. For happy birthday to you. Everyone please. Rosie, this song is for you. We sing happy birthday to you. Пуко да ми напрати съм до там. Е, те па всички дечица тук дойдоха са торта да искат. Майка ми като файндът и нашата лъка. Ужасни хора сме, ей. Дай на това китайче. Дай му. Китайче, земи, китайче. Земи, че е умрех. Китайче, земи. Айде, заповядай, китайче. Браво, бабо! Ти си добра жена. Сме на Орапул и има само лоби бар и 50-ти етаж, където сме ние. Бах ти тъпи асансьор. За 50 етажа има 3 копчета. Ако искам да отида на 20, какво правим? Тапаци. Я гледай как отправя. 12. 15. Ски как си? Пери през етажа. 35. И... Едно уникално място. След малко слагаме банските и влизаме вътре. И мисля, че е време да се преведем малко в басейнен вид. А? Е, гледайте. Клас с стил и респект. Ние вече се цопнахме в басейнчето, а сега съм убеден, че искам да видите каква е гледката срещу нас. Заповядайте, не ви благодарете. Може да се абонирате за канала на Бързо, ако искате още такива готини видеа, разбира се. Защото нали вече се разбрахме, напълно безплатно е, така много помагате на канала и сме ви много благодарни. Айде сега към гледката. А? Харесва ли? Имам чувство, че съм като крокодил. Не, кеф. То това какво ми разваля кеф и спокойствието? А? Марс? Така и продължаваме с красивите гледки. Този път гледаме към Бурж Ал Араб и Бурж Халифа там в далечината. Ей, гей там, май какъв съм рушав. Ох, много е готино. Тук малко вълни да създадем ефект. Уникално място. Топ, това ми е вече любимото място, мисля. Погледнете за каква гледка и за каква разкошетия става въпрос. Топ. Това тук е марината, ние сме отседнали някъде ето там. Пишете в коментарите дали тази гледка ви хареса и дали искате да дойдете на това място. Това красота става въпрос. Ето там в далечината виждаме Бурж Ал Араб и Бурж Халифа. Скъпи приятели, ето е и гледката. Уникална. Хора, решихме да експериментираме и да си вземем Bubble Tea. От гетото на Дубай. От гетото на Дубай, където има супер странни неща. И чувството, че какъв всеки момент ще скочат към очите ми.
Хотел, да. Така че ни пожелайте късмет с този бъбъл ти, дано да не се натровиме много. Абе, толкова всички ги бие с това, бе. Този китаец има мухотрепачка за пилци. Която Йони ще ви покаже, съм сигурен. Нали? Ето е. Ще бъде интересен бъбъл ти. Влизаме си в новата стая и какво да видим? Майко... Гледайте, някакви четки. Гледайте. Гледайте. Качваме се на тези дърти лодки. Голяма атракция е. И сега ще минеме през този канал. И здравейте, момчета. Голяма емоция. Върте, супи! Давай, позари се, давай. Но if 15 each, we don't want them. If they are 15 each. Ей! Добре дошли в Global Village. Тук ни очакват много красиви кадри. Еми, ние вече сме вътре, в Лондон, или в Пиза, или в Америка, къде ни е кеф? Или в Египет, или в Китай, или в Дубай, или в провинцията. Ladies and gentlemen, please, for another incredible... Bye-bye. Заплаща ли се? Two ice creams, 40. Окей. Окей, брате. Еми, за 10 лева толкова сладолец. Между другото, той видя ли, че ме удари с това, дето бъркаше сладоледа в интимната област. Ама това не е толкова силно ме удари. Аз просто имам железни... Мандарини. Тести, да. Няма вкус на копките ми. О, Египет! Аз съм на Египет фараона. Аз съм на Египет фараон. Понякога, когато много ми се ходи до туалетна, съм ето така. Яка струя, вада. Четири яки струи. И дами господа, Лъвов мост. Мъци реши да влезне в Афганистан. А сега е време да влезнем в хотел Трансилвания, да видим какво ще ни очаква там. Не ни дадаха да снимаме. Но нищо не сте изпуснали. Нищо не сте изпуснали, страшната пътия. В смисъл всичко беше е такова някакво. Аз не мога да повярвам как може да има опашка за това. Даже имаше една малка рампичка, дето слизаме по нея и си викаме, тук сигурно по нея ще забърза. И като бяхме долу, му викам на Йони, че ескалатора в метрото е по-екстремен. Мен единството, което ме стресна, беше, че една силна струя въздух ми отвя перчема. Да, това аз бях шапка и нямах този проблем. Ето, гледайте сега. Ааа! Китайци. Е, верно ли сега няма да мога да ме пуснат? Много ме яд. Така, след малко се качваме на ето това. Не е чак толкова високо. Имаме камера на ръката, която ще ни заснеме преживяването. Моме, забрави си чапанките! Тъпа жена! Май беше китайка. Еее! Ние вече сме тука. Май почваме. Мен изобщо не ме е страх. Не стига толкова, не е ли вече твой висок? Усещам вятъра в косите си. А защо спряхме? Ама аз преди малко гледах програмата, не спира къде ги изкачваше директно нагоре. Нещо тука, нещо... Бати, що ни свалят? Да, отзад взеха телефона на едно момиче, ни спряха цялата атракция. И сега се оправдава като малка кучка там отзад, не знам дали си кучка. Абе, аз нямах ли някакъв мърч? Хаштаг кръг. Да. Е, не е го е, затова е. Добре, нека пробваме втори път. Това е третото ни започваме. Е, малко... О, има Карфур! Ааа, къде? Еее! И съхнаха ни устите от вятъра. Ама аз никога не съм можел да свиркам мамка му. Ще си правя косата. Па много готино беше. Да. Thank you very much. Готинко беше. Дойдохме в Дубай, за да ядем румънска храна. Ама аз още не съм сигурен дали е румънска. Е, бати, порцията викат за двама човека, тя за пет човека, погледнете. То цяло теле тук. Ма как може тази порция за двама? Тя е огромна.
поне хляба ще ни стигне. Диони? Да? Искаш чеки? Еми, добре. Yes. Хайде. Тук има уникални неща, чудати хора, чудати животни. А това е коза с две глави. Абе, защо съм с гейското знаме? Човек, който си пъхан змия през носи и изкара през устата. Истински талант. Това е най-голямата половин дел в света. Тук има делба, ела сега. И тук няма делба. Еба си майката, човек. Добре дошли в най-чудатия музей. Запретваме ръка ви, защото ни чака човек без крака. Това е най-якия половин човек в света. Това е най-дебелият човек в света. Индиански сумист. Това е най-слабият човек в света. А това кой е? Най-здравата глава човек. Най-високият човек. Естествено, на жената няма да обърнем внимание. Това е най-вампирственият човек. Да. След малко ще го покана да участва в Кръв на Луната. Ей, вярваш ли в любов с първ поглед или ще минеш отново? Човекът, на който най-много му се е повръщало, то го виждате и без да ви казвам. А, това е човекът с шия като сватбена торта. Абе, виж, че му е златен нос. Това е човекът с златен нос. Така. Това предполагаме човека с неоформени вежди. Човека, на който няма да дам да ми дух. Сърцето ми. Can I see here? Това моля. Е, са баща ще дойдете смели от бой. Маци! Пак заграждаш. Дай, трябва да оцелиш трите с една топка. Една топка. Как стана това? Не знам. Давай ти една. Сега влизаме в някакъв музей пълен с огледала, не знам какво се води и вижте какви ръкавици ни сложиха. И измислих ново име за себе си. Кажи. Макфри имам. То, така, как? Сега тук аз не знам на къде сме. Сам, я само... А, това е стъкло. То, дето ни пуска, вика, good luck, see you tomorrow. Добре. Ох, това е много яко. А, чакай, той насам има. Е, как ще няма, като аз влезнах. Колко сме умни, ние последвахме чистача, излезнахме много бързо от изхода, така че се връщаме да се позагубиме малко. Добре. Чистаче! А, ето го бе. Ето нашия човек. Натам. Тука хората, които имат фобия от огледала, не идвайте. Този младеж в килията е бил в квадрат 20 години, не е можел да става, да лежи и да прави каквото и да е било 20 години. Браво бе! Значи хора, тук виждаме господин Мъск, мисля. Това е парче камък и много интересни неща има тук. Вижте, това тук е космос. Виждаме горе Сатурн, това мисля Уран и вълнуващо е. След дълго нареждане 15-20 секунди, мисля, че успях. Тук има нещо много интересно. Да изключиме динозавърската глава и челюстите от акула. Искам да ви покажа тази интересна гейска тортичка. Погледнете, както е цветна, изведнъж става тъмна. Гледайте сега. Ами има и тъмни гейове, Иоанне. Ма гледай какви хубави баджачета съм отправил. И какви готини баджачета си отправил. По ирония на съдбата, това е на Мъци. Искам да видите тези две пръчици, които са излезнали от лицето му. Съвпадение? Не мисла. Еми, скъпи приятели, за финал на този влог, това го снимаме 3 месеца по-късно, след като бяхме в Дубай, но решихме... Аз имам коса 3 месеца по-късно. Дубай е чудотворен град. Наистина, може да го посетите.
Та, искаме да завършим този влог, макар и с 3 месеца закъснение, с една много интересна история. Мъци, честта е твоя. Дубай, добре. Ами ходиме си с Йони една вечер в Дубай и той ми казва, абе това отзад мъж ли или жена? И... Пред нас беше. Пред нас беше, абе това пред нас мъж ли или жена, ако искаш ти да разказваш. И тук е момента да се включа, че ние с Йони имаме една голяма разлика в характерите си, тя е само една, но когато аз му кажа, примерно, е гледа тази мацка и той се обръща е така. Изяпа да, мацката, да, да. Абе се едно за пръв път вижда мацка. Докато той като ми каже на мен, ей гледай тая, гледай го това нещо такова, аз винаги, ако е примерно до мен е, примерно да кажем да е мацка, аз винаги така съвсем тактично се обръщам, винаги поглеждам първо нагоре. Яш търкили. Да, яш търкили, после фърлям един съвсем бегал поглед на субекта. И веднага, така че да не разбере, че съм погледнал точно към, примерно, мацката. Така. И аз го питам, бе, това пред нас мъж ли или жена? И той вика, не знам. И ние цъпър, тръгваме да минаваме покрай него и му викам, обърни се тактично да видиш дали е мъж или жена. И ти какво направи? И аз направих, ако вие сте въпросния мъж или жена, аз направих ето така. И то човекът, то, защото аз така и не разбрах дали е мъж или жена, то, защото си беше със структурата на мъж, ама в лицето приличаше на жена, ама пък имаш игър. Абе, не, много странно същество. Женски, ама то не е да кажеш да е травестит нещо да се е направило, то се е, но това е най-нормалното нещо на света, което да можеш да видиш. Абе, беше си много стряскащо и мъц е така му се изсмява в лицето, ама буквално и той човека, тя човека... Не знае какво как да реагира и мен ми стана супер неудобно и много се смях. И това ни беше хайлайта на пътуването просто. И то ми каза на китайски, пудано ти порасне коса. И е глед какво става. Проклятието се сбъдна. Та така, това беше нашата сърцераздирателна история, скъпи приятели. Благодаря, че останахте до края на това видео. Ако сте останали, може да напишете хаштаг коза с две глави, за да знаем кои сте най-верните. И също така не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате това видео и да го пратите на приятели. Айде!